Пищов не е ли, примерно, да преписваш? Как се казваш? Винченцо Жеков. Как се казвате? Яна. Ана. Сега ще ти задам 4 въпросчета, с които да видим колко си подготвен за матурата в 12 клас. Ако ги познаеш, ще спечелиш безплатен абонамент за Пищова. Кой е авторът на Илиада? Омир. Правилен отговор. От кое произведение са думите жив е той и жив е? Хаджи Димитър. Правилен отговор. Коя е формулата за Питагорова теорема? С на втория на Б на втория плюс А на втория. Правилен отговор. Колко коси има в човешкото тяло? Бяха 200 и няколко. 200. 30... 206 са, почти познам. Кога започва и приключва сухия режим в Щатите? Не знам. Добре, аз нямам да ви тормозя. Коя е най-дългата ръка в Европа? Няма се найде. Добре, Волга е. Вече ще знаеш. Кой е най-големият орган в човешкото тяло? Кожата. Страхотно. Последен въпрос. Как е миналото време на гол? Уен. Позна точно така. Печелиш си безплатен абонамент за Пищов. Страхотни сте. Благодаря ви, че участвахте. Знаеш ли какво е Пищова? Не се найде. Предположи. Пищов не е ли, примерно, да преписваш? Не е точно с образователна цел е. Примерно някакъв лист с някакви неща, които да ги научат да ме подготвят за матурата. Свързано с подготовка за матурата, така е. Коментирайте какви да бъдат следващите въпроси.